Здравейте! Днес ще приготвя кюфтенца по цариградски, комбинация с картофено пюре и вкусен сос към тях. Ще се радвам, ако ми харесат и на вас. Продуктите, които са ни необходими за кюфтенцата, са 500 грама кайма, мляно телешко и свинско месо, една глава лук настъргана, едно яйце, една филийка хляб, която ще накиснем в прясно мляко. Приправките са черен пипер, сол, пресен манданос свеж, който ще насипнем, брашно за обвалване на кюфтенцата, мазнина, която ще пържим, зехтин или олио, и млякото, което ни е необходимо, за да накиснем филийката хляба, която след това ще отседим добре. Настъргваме главата лук на ситно. За кюфтенцата в купа смесваме мляното месо, настърганата глава лук, филийката накиснат хляб в мляко, добре отседена, приправките, сол, черен пипер, и наситнената листенца пресен манданос. И разбира се, едно яйце. Помесваме каймата добре. За картофеното пюре намачкваме добре сварените картофи, още докато са топли. Добавяме лъжица масло. Подправяме със сол и черен пипер. Добавяме щипка индийско орехче и прибавяме топло прясно мляко. Добавяме постепенно топлото прясно мляко и започваме да биеме. От каймата оформяме малки кюфтенца. Овалваме брашно, леко изтопваме и са готови за пържене. Довещяваме мазнина, пържим кюфтенцата от двете страни до златисто.
соса в същата мазнина, в която сме пържили кюфтенцата, добавяме 200 мл бяло вино. Горе-долу половина. Разбъркваме и оставяме да се деглазира, да се изпълни вино за около 3-4 минути. Оставяме да се деглазира, докато се изпълни от фолът. Добавяме една лъжица брашно, размита в малко студена вода. Бъркаме непрекъснато, докато сосът се редуцира и се подпасти. Трябва да се получи гладка консистенция. Даваме с сол и черен пипер. Добавяме една ложечка месо към соса. Ето, че вече вкусният на сос за кюфтенцата е готова. Сега оставим да сервираме. И ето, че дойде време да се насладим на нашите вкусни кюфтенца. Кюфтенцата поднасям в подносна чиния, оформяме от картофеното пюре гнездо, оставяме отгоре кюфтенцата и след това заливаме от вкусното сосче. Поръсваме с малко черен пипер. Здраве, приятели! До нови срещи с моите